Здравейте на всички, аз съм Шофер69 и до мен днес е Сони. Ще залагаме в CSGO Bubble. Реших да смена сайта малко, предишния път, в предишния клип обещах да го направя. Сони, тук ли си бе? Окей, аре, давай. Така, малко ще поразвиваме сайта, ще побетваме, както и той ще бетва с мене. Някакви айтеми, така, нека започнем горе-долу с сайта. Както виждате, csgobubble.com 576 човека онлайн за момента. Не е сложен сайта като цяло, като цъкнете тук Home. Излизат всички, които в момента бетват някакви определени неща. Тук са парите, тук мога да гледаш човека, който бетва. Има, да кажем, примерно до 50 цента, минимума беше 50 цента, ето, 50 цента беше минимум, нали, Сони? Да. И не знам, не знам какъв е максимум, едва ли има някакъв максимум. Ето, тук даже някакъв пичай влезнал 1500 евро. Чай ти влезна ли си? Колко... Ние естествено няма да напиваме с 0,1 евро, колкото горе-долу там бъдете. Не, чакай. Сонито. Аре, бате. Джойн, аре, не мога да гледам, трябва да влезе някой. Така, ето някакъв влезнал, 3 скина е набил Сонито. Дайте ви мисля дали ще успее. С 1 евро и 10 цента, така че зависи тук от късмета. Дай сега видиме. Според тебе как ми ще спечелиш или? Като те гледам с... 4 корен. Даме... Между другото, точно преди да почнем клипа, преди той да ми даде идея да и влезнахме тук и бетнахме, той първия път спечели 4 айтема, които на мен ми ги даде. Аз бетнах и спечелих едно АК и после ги загубих те 4 айтема, но сега съм профит аката. По 1.16 да видим Сони. Ти си най-големия лъкър след аз. Какво случи? USP... Добре, спечели неща. Така, окей. Дайте набързо, така сега покажем. Както казах, онлайн тук се вижда колко хора са такова и тук като натиснете Home ви пращат тук, където се бетва абсолютно всичко, явно има и чат. Може да си пишете там и така нататък. How to play, явно тук някакво ви се обяснява как да бетват и така нататък. Супер простото. Това тук нямам идея какво се прави, честно казано. И съпорт, тук явно някакви пълно смисъл. Мисля, че има пак с кодове и ти обясняват пак горе-долу как да бетваш. Като цъкнете тук Settings, слагате си третлинка, имейла и тук саундови, така, Save Changes. Тук натиснете и вече може да бетвате. Така, добре, дайте накратко да видим как става тази работа. Ние за момента ще избереме те. Да сме те. Така да видим какво ще набиеме. Минимум е 50 цента, мисля, че както ви казах да влезете 50 скина максимум. Ма имаш 15 скина максимум. Така че, айде влизаме само с акато. Така, create on. Добре, сега ще трябва да приема. Направил съм го, това само ще изчакам. Чай сега, Сони. Мисля, че приехме, но сега ще видим. Окей. Ще чакай една секунда. Чай сега, Home. Той изобщо... Чай сега. Как ставаше работа? Да видя дали там е... Съм го пратил, чай, къде е телефона? Create, той малко, че... То всъщност... Акато... Create... We have been...
Ето, Accept Offer. То трябва да ми даде там Accept Offer, ама не знам, защото точно преди малко ще не ми го даде. Явно излезе от някакъв проблем. Влизам само с АК-то, което преди малко спечехме. Accept Trade. Да видим дали ще сме същите късметли като сонката. Ще ви покажем, нали, накратко как става така с това, нали, с сайта, как се бетва и като цяло какво представлява. Ще бетнем един-два пъти и с това ще приключи нашия клип, да знаете. Цепна ли? Добре. Така, ето го тук, трябва да ви изпише New Game и вече е тук долу вашата снимка, един скин, 87 цента и така нататък. Така че... Така. Някакъв печал влезна, само чакаме. Гледаш ли ме между другото мене? Колко? 87 цента. Опа. Мит влезна. Дай да видим сега истината, дали това ще е нашия реал шанс. Така. Еми, сега ще видим дали ще е готук или не. Fuck it. Fuck it. Според тебе кой ще бие? Смисъл, кой ще вземе това всичкото? Сега ще... О, почна сте. Ооо. This is amazing, guys. Айде, accept offer, нали? Да. Чайте, видим сега какво спечелихме. Като си го връщаме някакво галилче. Stone и Дигъл. О, Дигъл е с някакво стикерче, окей. Convert Trade. Ready Trade. Естествено. Върза ми този път, смисъл. Сега ще им... Давай приготви ти такова. Да те видим тепе, да. Не е лошо Дигълчето. Така. Добре, лад. Окей, ще рефрешна. Избери там с какво ще влияш, защото на тебе ти върза между другото и сега си на профит с... Между другото и от giveaway сега за 500 фора днес, където направихме и той също спечели 5-7, на който ми бе статрак, го спечели и сега е на профит с поне едно 4-5 евро. Ето това печата, между другото пак влезна. То път с едно 55. То също не е където играх. Ти влезна ли? С колко? С колко цента? Ще вле... Това центове, евро, то ние едва ли, в смисъл, ще опитаме да направим първо някакъв профит от няколко евро и тогава ще дигаме нагоре, защото вижте, печалите тук наистина са много сериозни, гледайте за какво става въпрос, има и вижте, фара, серпент, ножовки, тук не си правят майтап, то, който си е влезнал. 1,54 окей. Сега ще намериме. Топа... Окей, чете вие къде си. 1,54, ето и тук може да се теги, да. Ама чакай, защото то ми изписва джойна, не е да лочам. Както желаеш. Никой не смее да влезе пред тебе, защото те знаят такъв си лъкър. Сега ще видим между другото. Нека да. 5 скина си. С какво си влезнал между другото, че аз в момента не мога да видя. То супер тъпото. Вместо бях сложили join и отстрани лоч смисъл. Защото така са няма. Добре, то... Там където го спечели, нали, то от предишния бед. Да. Да, Глок също. И него го спечели. Той ще със същото, което почти спечели, така ли? Да, бе, то при тебе нещо... Я.
Да, ето, даже може да си пишеш в чата, между другото. Да. Бате, ти лут ли си, те набият с по... Я видим кой спечели тука. Лол, бате, преснете, печайте колко пари имат, за да бетат ножовки, да изобщо да не им пука. Окей. Отиваме. Чай са колко едно... Колко... 1,54. CZ-то, турското също е... Харусали. Добре, дайте направим един последен бет от мен и с това мисля да приключа нашият клип. То път ще бъде... Я избери нещо, Стиляне, брат ми, давай. Кой избираш? Терорист или ЦТ? Аре, давай просто кое ти харесва. Окей. С какво да набия? Чай да рефрешнат, че не ми си за тези ми ги спечелих. Мисля с тях. Не, всъщност да набия ли пак с Акато? Галила ми даде. Чуда се с какво да набия. С Акато мисля или пък с Дигъл, ама... Сега ще име. Аре, набиваме с Акато. Чай то иначе с това... Да, ресакато. Е, това няма. Ще го трейдна за някакви скинчета, добре. Всичко точно. Good luck. Да, something. Пак ще трябва да го такова. Муса. Яви се дали дало. Ето accept offer. Значи това е страна. То първо ще, нали ще бетвам принял нещо. Нали бетваш нещо, не ти става с едно смисъл и с едно някакъв проблем излиза. И чак тогава ти пак трябва да го направи същото и тогава ти дава да... С 87 цента, ама сега цептвам. Чакам брат ми тук да приеме. С това като и го спечелих. И като цяло от... До сега само като почнах клипа, може би ще бъда на Perfect, сега зависи дали ще го спечеля това. А цепна ли? Окей. Good luck. И ето влезнах му с един скин, 87 цента. Сънка му ме наблюдаваш. Гайс, само да ви кажа за следващ... Опа, влезна някакво детенце. Ще го изпапкам направо. Да ви кажа следващия клип, може би или ще повторим на някои от тези два сайта CSGO Bubble или CSGO Duo. Зависи, защото другите сайтове наистина изискват повече, нали, защото влизат с доста неща, които са по-скъпи, а ние това не може да си го позволим, в смисъл в инвентарито имам повече неща, които са по някакви центове, ама са доста неща. Искам първо ги развия в някой сайт и тогава нали, ще бетвам в такива сайтове. О, влезна с помпа, някакви такива... Еми нищо. Сега какво такова? Еми, добре, явно сме на профит всъщност. Чай да видим с какво сме на... С профит сме на... с такова. С Галил и Дил, който е с стикер пак. И там още нещо май имаше, ама нищо. Еми, гайс, аз мисля приключим клипа. Долу в описанието ще има, нали, линкът към този сайт. Всеки, който иска, може да влезне, да бетне. И така, смисъл, ако искате, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, надолу, някакво коментар, че оставете да видим дали ви е харесал и дали това, което правя, ви харесва, нали, като цяло да бета в тези сайтове. Отдолу ще ми бъде Facebook страницата, ако имате някакви въпроси и моят Twitch аккаунт. Всеки ден стримове има, така че ако искате, може да ме посещавате. Това беше от мен. Сони също беше с нас. И чао, чао!